За първи път в националния бюджет за следващата година се отпускат пари за решаване на неотложни проблеми в икономически най-изостаналите области в България. Целта е да се намали дисбаланса между София и останалите региони в страната. Да не се получава в предните години в няколко области приоритетно да влизат стотици милиони, а останалите да не получават такива финансови средства и да изостават. Целта е на тази система на финансиране не е всяка една област да си представи приоритетни области и политики и по подходящ начин през областни администрации, областна управа и вече на ниво съответните министерства тези проекти да бъдат одобряни, финансирани. Предстои среща в София за подобряване на безопасността по пътя Русе-Бяла. Целта е поне на първо време да се отпусна 150 000 лева. Нещата, които искаме е за проектиране на нова организация на движението в района на Велико Търно, така наречените Присовски завои, а в нашата част за подобряване на маркировката, поставяне на така наречената шумяща маркировка, подмяна на знаковото стопанство, почистване на крайпътния сервитут и евентуално поставяне на светещи знаци. Това е възможностите на тази комисия. Ако има средства, през следващата година може да започне реконструкцията на опасни участъци по пътя.